Внимание! Опасната експлозия на дансинга! На пулта е кралят на ремиксите! DJ Венци Дрона! Приглушете светлините! 3, 2, 1, старт! Какво става? DJ Венци Дрона тука ни размазва. Газ, давай на преден план. Тази вечер никой няма да е сам. Искам да видя ръцете горе, горе. Никой да не спи. Венци, удари ги в сърцето. Шефове, ръцете във въздуха, всички кукли, чупки в кръста. Опа! Само така! На здраве! Специален поздрав за VIP компанията, за тези, дето черпят и не жалят левовете, за хората с парите, дето не броят стотинките. Давай, Чичо, раздай се на макс. Шупи, няма спиране. Да, това беше от майстора DJ Венци Дрона ремикс. Запазихме марката. Следващото лято